Здравейте! Вие сте с новините на SMG. Аз съм Елиза Ангелова, нека видим акцентите. Нов кръжок по роботика. Посещение на летище София за превенция от наркотични вещества. Наш учител с награда за принос от МОН. Проведе се конкурс и изложение по роботика. Кръжок за програмиране на роботи с Python. Занятията по роботика, организирани от господин Венцислав Начев и господин Любомир Димитров, ще се осъществяват всеки вторник от 3 до 6 часа в залите 221 и 214. Първото такова занятие ще се състои на 14 ноември. Кръжокът е интензивен и по време на всяко едно от занятията ще бъдат упражнявани взетите лекции. Повече информация може да намерите на сайта на нашето училище. Доволни ли сте от началото на вашия кръжок по роботика с Python и какво беше вашето впечатление, като видяхте залата пълна? Със сигурност за мен това беше очаквано да видя пълна зала. Знам, че интересът към програмирането и роботиката е голям. Може би за мен ще бъде по-важно да видя в колко ще останат накрая. Това ще бъде по-важно да видя пълна залата и в края на кръжок. Проведе се двудневен конкурс изложение в Горна Оряховица. В него се включиха отбори и клубове от цялата страна. Събитието се провежда за 7-ма поредна година, като целта му е да даде възможност за изява и реализация на младите разработчици. От нашето училище се сформира група под ръководството на господин Венцислав Начев и господин Момчил Петков, които представиха УКТЦ достойно. Нека да видим зададени въпроси към господин Венцислав Начев. Какво мислите за представянето на нашите ученици в Горна Оряховица? Нашите ученици се представиха на много високо ниво в Горна Оряховица. От 47 отбора нашите ученици спечелиха първо място. Конкуренцията беше сериозна, защото имаше професионални гимназии от цялата страна и освен гимназии имаше и университети и колежи. И въпреки всичко, ние сме на първо място. Смятате ли за полезни този тип събития? Определено тези събития са много полезни. Планираме занапред да участваме в още много такива и освен като участие, ние да бъдем домакини на подобни събития. Заедно с инженерният екип в нашата гимназия планираме състезание по програмиране, свързано с Python, също така и хакатон, който да организираме. Така че със сигурност това е много полезно. Проведе се национален преглед на участниците по крикет. Участие взеха отборите на момичетата и момчетата Габрово, Шумен и Севлиево също. Укатецарите грабнаха първите места. Нашите ученици постоянно носят медали, за да допълват колекцията от такива. Гордеем се с тях. Господин Венцислав Начев бе удостоен с награда за принос към образованието с още 9 български учителя. Годишната награда Константин Величков му беше връчена в Министерството на образованието и науката. По случай 1 ноември, Ученическия съвет обяви конкурс за есе на 3 теми, свързани с будителите. Аз, Михаела Михайлова, Доналд Фрейзър, Габриела Рогът и Диана Иванова взехме участие и получихме грамоти. Проведе се общински конкурс, свързан с добродетелите в Мездра. Дейвид Николов от курс 205 взе първото място със своето есе. Учениците от първи и втори курс посетиха събитие, което имаше за цел да предпази подрастващите от употребата на наркотици. На летище София се проведе демонстрация за претърсване на превозни средства, за намиране на опояващи вещества, а накрая им беше показано как изглеждат различните видове наркотици. Учениците получиха тениски под наслов Proud to be Drug Free. Това бяха всички новини за тази седмица. Следете всичко на всички наши SMG платформи.